Тази вечер в епизода. Едно заведение, в което целият персонал е на нож с управителката. Аз направо си и кръща директно в очите. За кое може? Сега пак ли ми досаждаш? Обясни ми. Що се меш? Ни, но не ми казва какво да правя. Абе, работи си. Ще набия аз така. Работи си, бе, давай, бе. А лудата ще я направя наистина да полуде. Една пицария на име Капитано, в която капитан няма. Управителката къде е? Къде е Мариана? Не крещете така. Мариана, Мариана, аз съм на разположение. Чувам ви, но имам достатъчно други неща. Ще дойде до пакета. Виж, каквото достатъчно други неща имаш. Ева, ти се разходиш като гранд дама. Ето, виж, бе, човек. Аз така като ви напроша по-ворна, казвам да. Честно. Ще се справи ли Манчев с хаоса на борда и бунта в екипажа? Или корабът ще потъне? Ако работиш при мен, ще скъсам задника, да знаеш. От работа не знаеш на кой свят си. Да не сме се излагали един път и два пъти в живота, че още един път, като се изложим, се притесне. Голямо излагане в Приморско. Нямаме лингуини, ама той още не знае. За мен това не е по-шуто. Господин Манчев ще ме хване в издънка сега. Червена точка. Червена точка. Да. Тука си е по майката, братко. Пролета си отива, лятото наближава, а тогава... И замирисма на море. А когато замирише на море, идва ред на друг рефрен. Хайде, Приморско, хайде, Бургас. Всичките кръчми бачкат за нас. През лятото в Приморско всички кръчми бачкат с пълна пара. Точно за това двама мъже решават да се възползват от туристическия поток и отварят собствена пицария на най-оживената улица. Казвам се Мартин. Аз съм един от собствениците на пицария Капитано. Аз съм съдружник. Това съм в ресторанта. И ние сме израснали заедно. И от приказка на приказка, нали, ще се получи това нещо, нали, като пицарията. Първоначалната идея обаче е малко по-различна. Искаме да направим нещо по-малко. Смисъл от сорта на фастфуд, нещо бързо хранене, пица на парче, нещо такова. Първоначалната ми идея беше дори да вземем едно капанче на плажа, в което да работят двама човека. Айде да направим това, айде да направим това, и то и стана. В един момент то се получи нещо много по-голямо, по-грандиозно, по-хубаво, нали? Естествено, всичко това става и по-трудно за управление. Особено за хора, които не разбират много от ресторанти. С ресторантьорство лично аз не съм се занимавал никога, сега за първи път. Извън пицарията се занимавам с метални конструкции и тенти. По-често аз съм тук. Нали, то е най-близко, така да се каже, понеже отговаря за коктейл бара, който е през два магазина. Шеф, сигурно казвам. Ясно, имате и бар. Все пак за ресторанта кой отговаря? Като не разбираме, наемам и хора и те го правят. Казвам се Мариана Николова, управител съм в пицария Капитано. Какво има? Какъв е проблема? Какво има? Не знам. Какво, миличко? Или ви се оправихте вече? Ние се оправихте. Добре, щом се оправихте. Просто Мариана, аз се помолих да ми помогне. А тя помогна ли? Е, точно това е гребена на вълната, да влезнеш с марш на скок, както се казва. Да влезем да смия чиниките за десерта. Повече гъвкавост. I want to taste this pizza. Grams, how she grand. Окей. Спомени от практиката. Да измиеш чиниките, като да смениш памперса на бебето си. Няма срамно в това. Дипломатичност към екипа. За кое ме молиш, човек? За кое можеш? Сега пак ли ми досаждаш? Много трудно може да изгради някакъв авторитет, защото те са по-старите работници, тя е нов работа. На нея беше много трудно да се сработи с персонал, който тя не е избирала. Трябваше ми кратко време, така мисля аз, за да се влия с тях и да си намеря своя подход да налагам това, което ми е необходимо. Единственият вариант Мариана да оправя някакви хора, това е с някакъв терор. Друг вариант тя няма. Напрежение тлее между персонала и управителката. Ще набия така. Работи си, бе, давай, бе. Аз обичам това, което върша. Първо ми трябва време да се наспя и после може... Тя си е луда, какво да кажа? Храната е енергия. Иначе не би съществувало света. Ние отдавна сме еволюирали достатъчно много, за да ни ядеме суровото месо. Въобразява се, че е някаква велика. Мариана казва, че има опит в този бизнес. Ние не сме сигурни в това. Целият район от Малко Търново до Бургас, във всичките му административни части са ми... Но моят казва, че е работила на много места. Аз като виждам, мисля, че не е работила никъде. Лъже. Прекалено много лъже и ние хващаме, че лъже. Нямаме никакъв респект от нея. Няма респект, няма доверие. И чувствата са взаимни. Има хостеса, тя има инструкции, доколкото разбрах достатъчно. Че? Просто сами си влизат клиентите. И без хостеса.
Нарочно ще го напълна сега. Удата ще я направя наистина да полуде. Много малко са, които ми отказват да влязат. И добре се справя. Ако има на улицата хора, се справя добре. Повечето влизат, обаче след като влязат, поглеждат менюто и си тръгват. И що така? Нещо се опитваме да наложим. Нещо различно за този град. Капрезе, сионга котлет и шоколадово суфле. Десерта завършиха на едно хранене. И ако десертът не бъде на ниво, в повечето случаи би се изгубил цялото старание за вечерята на клиента. Сервис? Очаквах друга клиентела, която обаче няма явно в този курорт. Значи тук работи само вечер пицерията по-добре. На обяд си влизат клиенти. На обяд е слава. Много слава. Очевидно и помежду си не можете да се разберете и е нужен независим наблюдател. Няма как на този етап аз да преценя кои са тези грешки. Когато човек го боли за бизнеса си, трябва да отдели време за това. Очаквам много неща от шеф Манчев. Да си каже цялостно мнението, нали, за нашата инвестиция. Дали въобще е правилна като концепция. И ако някъде има язва, трябва да види къде и как да се изрежем. Но преди да пристъпи към тази хирургическа операция, шеф Манчев ще се наслади на природните забележителности в околностите на Приморско. Намирам се около Приморско. Не знам дали знаете, че в този район има много руини от древни градове и тракийски светилища. Намирам се точно на такова място. Казва се Бегликташ. А от Бегликташ до Приморско има няма 5 км. Колкото да огладне е човек. За повечето туристи Приморско изглежда точно така. Идвам в пицария Капитано, която е пред мен. Дали има капитан или няма, сега ще видим. Преди капитана обаче, да видим юнгата. Здравейте, добър вечер. Вие какво правите тук с меню? Хостеса. Хостеса? Okay. Ма чакай малко, нали посрещате гостите, аз съм гост. Да се върна обратно, да си тръгна и пак да идвам. Добре, добре, аре, аре, аре. А, не така, не така, не така. За випкане при нас една вкусна пица на печ, италянска, българска кухня имаме също така. Италянска и българска? Да. Испанска, китайска имате ли? Нямаме, брат. Е, аре. Ай, брат, аре, добре. Здравей, приятно ми е, Иван се казва, Манчев. Здравейте. Добър вечер. Вие сте? Али съм аз, ваш сервитор тази вечер. Само вие ли сте също? Собственици имате ли? Собствениците, ето там съм. Спомнявайте. Добре, дайте да ги запознам. Здравейте. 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 Приятно ми е, Манчев. Пейл. Мартин. Мартин. Не един, а двама капитани. Занимава ли се друг път с такова нещо? Не, такова честно. Не е. Малко ентусиасти сме. Те първо навлизаме в материята. Добре. Ще пробвам менюто и после ще ви кажа някои неща. Първо менюто. Окей. Okay. Добре. Отивам да седна. Там аз малко се клати, защото те малко не е ли подпирате там? Съобрай. Секунди ще съобрай. Ако искате да започвам с салатките. Салатките не се започва. Първо се започва с алкохол или с пиене, с безалкохолното. Салатките по-късно. Първо дай водичка. Аз ще си разгледам менюто по това време. Менюто не е голямо. Салатите са прилични, не са чак толкова много. След това имаме карпачо, ще си опоръчам да видя дали го имат въобще. Шедо ли те? Бавка, да, нямаме си, как съм тази шедо. Прилични капи с конфлекс задължително. Националното ястие на България. Пица, паста има два вида. Има лингуини, телетеле, карбонара. Добре. Всичко ли имате в менюто? В момента имаме 60-70% от менюто. Кажи ми какво няма, за да знам аз какво да си поръчам, защото така, като гледам, примерно карпачо, аз много обичам. В момента карпачо го няма. Синското филе го няма вече, филето лаврак също няма, но топола нямаме, чернокопа няма. Всички най-скъпи неща ги няма в менюто. Пастите има? Ги има, да, лингвините и телетелите има. Имате, добре. Обаче преди да поръчам, знаеш какво ще помоля? Да. Това, което видях отвънка, това, което вие каните вашите гости да ви видят храната, я ми го донеси да го видя какво сте сложили там. 100% бях сигурен, че ще ни накара да му занесем там. Това е салатка тиро кафтери. Това са миди. И другите са пица и пърленка. Дай, дай, донеси ги, донеси ги. Ужасно изглежда. Лили, та пица, кога сте сложен? Това гледай, какво е, човек? Стали ги прилично? Погледни. Това е като подметката ми. А, от слънцето. Като спи малко повече време там, почва да изглежда ужасно. А мидите? Искаш ли да ги пробваме заедно? Така като ги гледам, не бих рискувал да ги пробвам. А, не бих рискувал. Е, що ги слагате тогава? Дай да ги пробваме. Ма идеята не е добра. Ми идеята е на управителката.
Това няма да го пробвам, то е ясно. Дай да пробваме нещо друго. Пица пеш ли имате? Пица на пеште, да. Добре, дай една пица да пробваме. Коя ще ми препоръчиш? Ами, Quattro Stagioni. Аз ще си пробвам прошуто, крудо домат, с прошуто, кашкавал, кръщата, пресен домат и риган. След това ще искам една паста да ми направите, вие как правите лингуините за печено френско. Я искам да питам това за печено френско коза сирене, вие как го правите. Имате ли го? Имаме го. Какво има и какво няма в кухнята на Капитано? Нямаме лингуини, ама то още не знае. Червена точка. Да. Червена точка и за скандалите. За кое може? Сега пак ли ми засажаш? Обясни ми. Що се меш? Ми да ми кажа какво да правя. Абе, работи си. Ще набия аз там. Работи си, бе, давай, бе. А лудата ще я направя наистина да полуде. Оправи тук, къде е? Къде е, Мариана? Ме крещете така, Мариана, Мариана, аз съм на разположение, чувам ви, но имам достатъчно други неща, ще дойда до кухнята. Благодаря. Горещи страсти от кухнята на пицария Капитано. След рекламите по-нова. Тука си е майката, братко. Преди рекламите шеф Манчев разгледа окаяните хранителни мостри от витрината на пицария Капитано, но за щастие не хапна от тях. Това няма да го пробвам, то е ясно. Да видим дали това, което поръча от менюто, ще пристигне в по-добро състояние. Какво ще яде господин Манчев? Господин Манчев сега ще хапне първо една пица, после ще пробва нашите лингуини али олио и запеченото коза сиренце ще пробва. Първо пица, после салата. Господин Манчев има странен ред на хранене. Малко ме навика. Защо? Аз карам и се за витрината. Какво има? Тия неща, миди, глупости. Какво не им харесва господин Манчев на нашите миди? Така че отблъскваме хората по този начин. Отблъскваме хората. Не ги привличаме, да. А той как влиза, като ги отблъскваме? Еми, не знам. Може щестата да го привляка. Абе, направо си го отвлече. Хостеса? То стил за канене на гости в ресторанта, според мен е малко лигав. Ела за малко, само те питам нещо. Какво мислиш за храната, която я слагате на витрината и ти заставаш пред нея със своето лице, своята хубост, своята фигура и викаш хората да влезат вътре в пицарията? И аз знам, че е така, казвали сме го. Не съм само аз, всичките са го казвали. Ние знаем, че е така, казвали сме и много пъти. Тя си е така, не го разбира. Добре, окей, аз ще го кажа на правителство. Мариана много неща не разбира. Много е зле, според мен. Ей, сега ще проверим. Вие това сте управител ли сте? Форс-мажорен въпрос. Влезнала съм в обекта по покана на собствениците. Имаха нужда от лице, което да изпълнява тези функции. Защото нямате кладилна витрина, защо го предлагате? Човек няма как да се влезе в един ресторант при положение, че вижда едно такова спаружено, кръглени домата, влезе по става въпрос. Това е гнусна работа. В смисъл, аз не бих го сложил никога това нещо. Имате право. Без коментар. Професионално, без коментар. Тя стои 2 часа и като се напича от слънце, тя почва да мирише. Преди 5 часа да направим храната. Не му е много приятно на готвача да приготвя храната за витрината. Дано за Манчев му е приятно да приготвя храна. Това е солата, господин Манчев. Сервис? Много сервирано. Сервира. Стояйте. Салатката. Асосиране. Салата наистина е хубава. Сам съм я вкарал в менюто и съм уверен в нея. Салата е много добре. Козо сирене е добре, добре запечатано. Плодове, ядки и сладко. Искам да поздравиш готвача, че салатата е много вкусна, добре овкусена. Козото сирене е добре направено. Сложила вътре плод, има ядки, има сладко заради козото сирене. Браво! Похвали го от мен, една червена точка му дай. Добре. Супер. Радвам се, че ви е харесал. Моля, мерси. Шеф Манчев е много доволен от салатата. Обаче? Не обаче, каза, че е много доволен. И ти дава червена точка. Червена точка. Да, да даваме ли лингуините? Чай, сега че дам пицата. А сега е пицата, окей. Добре, защо слагате тази сока подправка в тази пица? Пицара така е решил. Ама ти трябва да си информиран от пицара. И сега искам да отидеш при пицара, да го питаш какъв е соса, каква е сухата подправка, как го правите и изобщо и да дойдеш да ми разкажеш. Аз по това време ще я пробвам. Що слагаш шарената сол? Кажи, че не знам, що слагам шарената сол. Това не е шарена сол. Какво е? Риган и босилек. Микс риган и босилек. Да. Що го слагаме? Става по-гадно. Ме ти покажеш ти, че става по-яко. Пицата е малко гретела. Това прошуто, прошуто, ма не е прошуто. Какво беше босилек и риган? Микс. Добре. Сухата подправка убива целият вкус на цялата пица. Изобщо пицата е жестока града. Едно и също е навсякъде. Зависи кой ги прави. Зависи и с какво ги прави. Първо, доматен сос не е хубав. Второ, сухата подправка разваля цялата пица. Трето, малко пресен босилек, що не се сложи. Може би щеше да е по-хубаво. За мен това не е прошуто. Ти знаеш какво е прошуто? Имам представа, да. И това не е прошуто. И ти ме излага, нали? Определено.
прошутото, което използваме, не отговаря на качеството, което ние искаме да предложим на нашите клиенти. Това имам вкус на пастърма или на филе елена, нещо такова, но не е прошутото. Това, ако се сервираш на италянец, той ще каже: приятен ден, заповядай. Прошутото крудо е супер известна пица. Да, не е точно това, което трябва да бъде. Не е точно прошутото. Значи само да ви кажа, че шеф Манчев не е доволен от пицата. Щом казва, че е така. Скажете на пицаря. Той знае, той му показва. Пицата беше жестока града. Но не всичко в мача още е загубено. Кире, за момента шеф Манчев е доволен от тебе. С пицата малко се изложихме. Доматения сос не му хареса, сухите подправки не му харесаха, прошутото направо беше много разочарован. Каза, че му мяза на филе елена или на пастърма. Това имам вкус на пастърма или на филе елена, нещо такова. Искам да се постараеш са лингвините, али олио да станат перфектни. Еми той само като чуй, че ще му дадем талиятели, не лингвини, няма да е въобще очарован. В това няма никакво съмнение. Господин Манчев ще ме хване в издънка сега. Нямаме лингвини, ама той още не знае. Ще опитаме да изложим шеф Манчев с спагети. На всички ясно, че няма да се хване. Лингвинка за господин Манчев. Какво за господин Манчев? Какво е това? Това, по принцип, трябваше да са лингвини аля олио, обаче са направени с талиятели. Нямате лингвини? Да. Имате три пасти, от които едната и нямат. Две ги нямаме. Ти не си виновен за това? Да. Дано да ви харесат. Да. Твоите лингвини, важно да не са преварени. Малко ги е преварил, май. Ама в момента нищо не е важно, защото нямаме лингвини. Лингвините не са лингвини, паста е, но нещо, което ми мисля в тази паста е пармезана. Вечерите домати са излишни. Киренце, шеф Манчев, пита, що не слагаме пармезан отгоре. Не мога да питам. Като цял каза, че са му малко повече чери доматите. Така ли? Да. Предпочитам да чуя лично думите от него, не от сервитьорите. Да, да, ама предпочитанията на Манчев са други. В момента по-важен му е разговорът с собствениците. Така, ще ви кажа няколко неща за ресторанта. Храната, която сте сложили вътре, кой дава разрешение да се сложи тази храна отвън, която е от вчера или от сутринта? Тя идеята в началото беше съвсем друга. Искахме да продаваме пица на парче и тая витрина решихме да я ползваме, като излагаме храна в нея, въпреки че не е най-подходяща, нали, за това нещо. Дай да я махнем или да не слагаме неща в витрината. Момичето, което посреща, така ми изглежда, все едно си търси приятел. Тя ги дърпа, брото, братле. Няма никакъв авторитет. Но е ефективна. Ефективна ли? Харесвате си я. Е, трябва малко да обереме. Брат, пица яща! Пицата, която ми предложи, не ми хареса много. Пастата, но няма пармезан, не ми се бе пармезан. Ние чак такива детайли. А трябва. Дяволът е в детайлите, а при вас май има много дяволи. Това, което виждам тук, е, че все едно сме на булевард. Инвестирали сте много в пица пеш. Кой ви даде идеята да заобърнете пицата навътре да се гледа? Вътре да я правят. Идеята беше да се вижда, нали, тази част. Ама тя... Да, значи, се вижда от пътя. Представи си го, ето тук аз да не стана. Представи си го, тук е пицара. Ето тук това ви е пица бара. Тук ви е пеща. Всеки, който минава дори от тук, гледа пицата как се хвърля вътре. Да, да. Това и го не го крие. Да, оценили да, сме да, го вече. Това грешка. Като грешка, да. И детски кът тук не му е място. Детски кът пред пица пеш да има... Да, ами, общо взето нямаше къде, да. Децата пред пеща, а храната на слънцето. Утре ще наблюдавам кухнята, ще видя кой, какво, как се справи готвача. Има какво да се подобри. Окей, беше ми много приятно, благодаря. До утре. До утре. На следващия ден в пицария Капитано всичко е спокойно. Дори прекалено спокойно. В смисъл, че няма никой. Задачата на шеф Манчев е да разбере защо е така. Втори ден съм в Приморско. На обяд е 1 часа. Идвам да проверя какво става в ресторант Капитано. Здравей, мадам. Къде е храната днес? Вече нямаме. Нямаме. Вчера слагате, днеска не слагате. Вчера бяхме задължени от управителката. Капрез за 7.50. А пица има ли? Не. Не? Е, нали имате пица? Еми, имаме пица на пещ. И днеска как ще ги викаш клиентите навътре? Днеска сте на Тарамахевер. Добре, защо всеки път само се заяждаш? Каквото виждам, това ти казвам. Добре, хайде да влизаме навътре, да видим какво става. Какво правите? Обяд отворено, няма никой. По това време винаги е така, защото... Защо работите тогава? Защо трябва да се подготвим за вечерта? Вчера имаше храна, днеска няма. Кой нареди да се махне храната? Нали, може би заради това, че си направил забележка вчера, че не е бил изглеждала добре или нещо такова. Управителката е наредила. Къде е управителката? Добър ден. Здравейте, приятно ми е. Ние вчера се видяхме, поговорихме си малко. Мариана Николова. Да, вие така с чантичката ли си ходите постоянно? Това е аксесуар. А, аксесуар. Да. Добре, ще влезна сега в кухнята, отивам да се преоблека и ще разгледам изцяло вашата работа. Имам притеснение от шеф Манчев. Всеки би имал.
Манчев. Кирил, как си? Добре, благодаря. Ей, нафиг колко имаме? Може да си къси пантон, Кирил, човек. Много е топло. Ако го видя моят готвач, знаеш какво ще му кажа? Довиждане. Довиждане, приятен ден. Моите готвачи работят е така, както съм аз, е така. Знам. 40 градуса температура, не им пускам никаква ванта. И обувките ги карам да си ги слагат. А ти си с чекли. Колко готвачи сте тук? Сам. Всичко ти правиш? Всичко. Я да разгледаме кухнята. Стане готвиш. Мали, ужас. Те вкъщи са ми по-хубави. А вкъщи са ти по-хубави? Да. Ми кажи им, а това за храната, която изкарвате на витрината, казваш ли им? Коментира да сме, обясни им, че трябва да е ходил на витрина. Е, добре, за да знаеш колко неща сте свърлили. Да, много добре знам, аз ги готвя. Е, тези свърлени неща можеш да си купите една печка. Всеки ден имаш едно хвърляне на продукти. Можеш да избегнем това и да има и котлони и така нататък. Здравей, пак! Абе, как мога да работя с вакуума в тази кухня, бе, човек? Значи, по принцип, аз ти казах, ако разбирах... Но пите... Сега бих казал, че е трудно да работиш с някой, който не е бил в кухня и не е бил в този бранш. Но аз мисля, че са достатъчно два кутона. Какво го говориш? Това не е професионално нещо, това е градинско парти. Аз те разбирам прекрасно и за това дойдах, защото за мен това е важно, нали, да го чуя от някой, който... Ма не е въпрос, ето ти си имаш човек, който работи на много места. Що аз трябва да дойда ти обясня нещо, което ти си имаш професионалист? Кирил, ти казва ли си му? Не успях да кажа всичко, което мисля. Все пак за момента те са ми работодатели. Аз съм зависим от тях. Разчитаме, че това, което ти ще го кажеш, няма как да не го каже. А той няма авторитет, аз имам авторитет, така ли? Еми, естествено. Я извикай управител. Ти, когато постъпи на работа тук, видя ли кухнята? Да. Колко години опит имаш? Повече от 10 години професионално, след което вече не желая и само инвестирам. Инвестираш, значи разбираш. Ти влиза ли този сън вътре в кухнята? Не. Влизам с него, значи, и... Е, това е проблема. Значи днеска, ако има работа, искам ти да си до мен. Няма проблем. Да го видиш как, какво прави, защото всъщност няма как да го разбереш, ако ти не си вътре. Ти обаче до вечера няма да влезе в кухнята, ако ти си с къси мантонки. Щом той е в момента така, значи той, ти, по веригата... Така е. Изискванията не стигат до него. Говорим за принципи в работата. Да, не успявам да го наложа върху не само него, а върху останалите, значи и моята слабост се вижда в случая. Да, твоята слабост така е. И с собствената на собственик, разбира се. Се видим до вечера. И така всичко се отлага за един по-късен час, когато в пицария Капитано ще има повече клиенти. Връщам се след няколко часа, 7 часа е вече. На обяд нямаше никой. Сега да видим дали се пълни. Момичета, ще идвате ли с мен да вечераме? Обаче виждам и още нещо. Няма и витрината. На обяд нямаше храна. Сега няма и витрина. Да видим вътре, дано да има и готвач. Здравей, Али, как се вътвам, че? А, двама пицари ли сте вече? Ма и ти си по шорти. Що не сте проблеклата? Нямаш дълъг панталон? Само къси панталонки. Ей. Имат лятното настроение кодирано ето тук. Добър вечер. Ей, не си се проблекал, браво. Ама пицара не е. Явно му е много топло. Срещу пеща не е лесно. Трябва да уважаваме професията. Подготвили сте за до вечера? Готови сме. И хостесата е готова. Добър вечер. Да ви поканим при нас на една пица. Заповядайте при нас на една приятна вечеря. Пици на пеш, италянска, българска кухня. Бе защо тази вечер му отбягва от хората? Колко човека очакваш? 40-50. Добър вечер. Пилешките пиленци с пармезан, студен чай, манго с ананас и сатричето. Мерси. За тази вечер да работим и така, като наистина е стила на заведението, да си постеса, да настъмяваш с усмивка и с всичко, нали? И сервитьорите ще си помагат един на друг, ако необходимо, аз също ще им помогна. Моля ти. За кое молиш човек? За кое можеш? Сега пак ли ми досаждаш? Обясни ми. Еми, не мисля, вече, както виждаш, правя това, което искам. Не е ли по-добре да правиш каквото трябва? Хората ни обичат да бъдат контролирани, управлявани, да им се казват. Казах и да не ми се меша просто. Който съм? Тя. Що ти се меша? Ми идва да ми кажа какво да правя. Абе, работи си. Ще набия си. Работи си, бе, давай, бе. Как и че е много тъпа и че даже не знае колектива да ни направи. Мариана, заповядай да те видя за малко. Ти разбираш ли се стажа? Не много. Не много, що? Имаме малко различия. Ти така ли посрещаш гостите като управител? Днеска така. Днеска така. Шчанточка. Що така? Обстоятелствата в този вид обект позволяват това. И не че аз имам аксесуар със себе си. Колко маса ще вземеш днес? Така не може? Как препоръчвате вие да взема маса? Риза се носи, управител винаги трябва да е най-добре облечен и да гледа всичко. Така препоръчвам аз. Така като управител, като те виждам в станчето, като се разхождаш, аз не те сметам за управител, да ти кажа честно. А и другите няма да те възприемат на сериозно. Предаването не е да говорим за мен, а как да сме по-добри. Функциите ми са други. Аз разбрах кой е мислитора, кой е шефа, не го знам кой обаче. Шефа е много вождове, малко индианци, някои казват, да знаеш. За мен е важно контрола на паричния поток. Това е важно. За тебе е важно? Да. От цялото меню 2/3 излизат от кухнята,
една трета излиза от пиците. И той работи сам. Днес ако влезе 30 човека, тук ще стане война и мир. И повече ще влязат. Пък да видим какво ще стане. Масичка за двама. Гледайте. Мале, то се напълни, бе. Ей, какво стана? Пърленка с сирене тук. И тук има едни крила, дай ги на барбекю. Там маса горе взета ли? Не, взета ли? Вземеш? Не, искам един чеснок сос, под дяволите, ако може. Салата капитан, още една салата гръцка за печено сирене камембер със сладко. Пилешко филе с пармезан, пилешко филе с пармезан, още едно, сафрит и салата капитано. Ти си. Ето как се гърча тук. Естествено. Колко процента от това ти е на тиган? Всичко? Всичко. Абе ти си като робот. Свикнал съм. Дали ще влезеш в протокола за издаване? Не. Предната не сме издадали. Голямата маса чака сега половин час да им вземат поръчката. Прави тук, къде е? Къде е? Мариана? Мариана, ева. Един момент само. Идвам. Стана, сега страшен екшен. Мариана! Имам и нама оба, не крещете така. Мариана, Мариана, аз съм на разположение, чувам ви, но имам достатъчно други неща, ще дойде до пакета. Ама какво достатъчно други неща имаш? Ева, секунда. Кажи... Какво правиш, ме ти занимаваш с телефона? Кажете какво има в момента. Момента той е сам, тук няма никой. Той има още 15 поръчки. Помогни му. Кажете, че трябва да влезна да помогна на Кири, сме готови. Добре, или, Кири, или Кири казва. Извикай, да влезне Мартин, да дойде, да влезне в жегата, за да види как е. Нали ще дойде и той. Ще си му показва. И Мартин да влезни, ако така да си говорим и няма да се оправим. Моля ви се сега, не ни нагнетявайте излишно и сега ще дойде Мартин. Айде. Мартин, та Мартин, та Мартин. Мартин Маринов е ангажиран и зает човек и неговата дейност не е ресторантьорство. Но притежава ресторант, нали така? Значи носи известна отговорност. Направо те кани да дойдеш да влезеш в работен процес, ма не на пицата, ами на кухнята. По-интересно ще е да види как ще се справиш с Кирито на вечерите. А ела да готвим, приятелю, заедно. Кво има толкова? Като трябва да влезе Мартин, ще дойде да влезе Мартин. Моя управител до сега е взел 15 маси. И фърчи като линейка и не знае на кой свят е. А ти се разходиш като гранд дама на ресторанта. И не ми говори глупости, защото почвам да се нервирам своите оправдания. Разбираш ли? Ако работиш при мен, ще ти скъсам задника, да знаеш. От работа не знаеш на кой свят си. Това вече просто е... Не мога да се въздържа, когато на мен прекалено дълго време се прави критика. Ти така ли си говориш с нея, бе? Долу горе, да. Еми, що не си говориш, що аз трябва да говоря вместо тебе? Аз съм казал хиляда пъти. Кво? Тия работи същите. Кажи ги ти, що тя си че аз и намирам бана. Това е вашия ресторант, вие спечелите тук, аз не печела тук. И аз не печела. А ти се мъчиш. Мариана, можеш ли да помогнеш на Кирчо, тъй като ми ще търсиме жертва, а ние търсим от кой да поеме отговорността, хората да работят качествено и бързо. Защото в момента има още 15 поръчки, които той чакат. Слушам ви. Не, бе, мен не ме слуша, Киро го слуша. Кири, кажи, кое ти е необходимо от мен. Капитано си дал и гръцкото тук. Вижте си работата, хора. Гледайте, ще имат опакване. Имат, когато не може да ги обслужим качествено. Това е най-лошото нещо. Просто сега са двама сервитьори и не са могла, в смисъл не успяват. Както не успява готвач, един готвач в кухнята. Да съберат ядовите с клиентите. Аз правя каквото мога. Има хостеса, тя има инструкции, доколкото разбрах достатъчно. Да. Трябва да каня хората, защото ми е забранено да ги каня в момента. Тя има двустранни инструкции в момента, така че... Двустранни инструкции? Тя си има нейно мнение в хостесата. Сега няма да казвам на хората, че в момента няма места и да ги лъжа някакви неща, защото ме ми писва вече. А, да вкарва хора, бе. Добър вечер. Резервация имате ли? Не знам, върви и симпатика, бе, който ти покъса. Те решиха, че двама сервитьора могат да се оправят. Що могат? Имаш ли някаква пилешка пържала тук? Повядайте. Влизат още гости, вижте отвън какво става, после пак ще ви имаме. Имат какво да вършат, нали? Тук сега беше опитен професионализмен да покажат колко са професионални. Имат заплати, осигуровки и всичко останало. Парадират за това, че са добри. Работателите са им дали всичко, значи сега трябва да го покажат. Нарочно ще го напълна сега. А лудата ще я направя наистина да полуде. Добър вечер! Ведете при нас една вкусна вечеря. Пица? Добър вечер! Заповядайте. Ще е проблем ли след това да настани още хора при вас? Колкото повече стават хората отвън, толкова повече стават грешките вътре. Съблюдавай си грамажа, тази корица трябва да е 700 грама, нямала толкова. Сега ще ви оправя вас. Да, 65 грама. Абсолютно коректно. Минус 65 грама. I make you 10% discount. Not a problem. Not a problem. Next. Get next problem. No, no problem. Sir. Cheers. Колко минути ти стават пиците? За около 2-3 минути. 2-3 минути е готово. Вчера ми беше сложил сухо по тръпка. Това още не го обичам това човек. Направо като видим се сгажа от него. Къде отиде тази подправката? Няма да слагам. А, няма да слагам. Мале, мале.
Защо той ти прави заготовка в момента отвътре? През деня не може ли да си направи заготовка? В момента прави заготовка на пицара, през деня това не се е случило. И кой контролира този процес? Пицара или управителя? И председателят ти искат ти обясня, че някой трябва да контролира всичко, а не всеки да сам да се управлява. Когато има чуваемост. Ма не, чуваемостта идва от тебе. Не обича днешната младеж да се изкачва. Ама аз не искам да чувам оправдание. Да, това не е оправдание. И понеже няма да има оправдание. Моите младежи не чуват, твоите не те чуват. Та бяга ще пили моля. Много се панирала вече. Твое, да. Моя. Тая пица седи там вече четвърта, пета минута и няма никой не може да я занесе. А ти говориш по телефона в момента. Пицата седи вече шеста минута там и чака. Ма ти за какво си тук тогава, човек? Някой трябва да я занесе. Седма минута. Алло. Ако недоволства шеф Манчев и показва, значи трябва да се замислим. Май повече трябва да се замисли собственикът. Извикан по спешност, Мартин пристига в заведението. Айде, айде, чакам те един час. Управителката ти, тя ходи като житен бегач. Не знае какво прави, къде се ходи. Да. Та пица седи 10 минути тук. Тя не вика, не мога да занеса, вика само сервитьорите нос. Е, викам ти, за какво си тук? Колко минути седи тази пица тук? 12, тя е истина. Ела сега вътре. Казах, тук е проблема. Проблема е в пиците. Не е проблема в пиците, проблема е в организацията. Случая сега, пълните се ресторанта. Той е сам. Салатите се бават. Бават с основите. И който и да влезе, ти го губиш. Виж, вие сте останали, според мен, тази машина малко е на самотек. Дали сте карт-бланш на жена, която въобще не разбира за какво става въпрос? Ние, понеже разбираме по-малко от нея, така че по-добре да е някой, който разбира повече от нас, а вече, ако мога да намерим по-добър, естествено, че ще го вземем. Ти си инвеститор, контрат е в тебе, ти губиш парите. Така той си е. Тръгва утре, чао, чао, ти си карал на 100 000 лева, мерси, така приятен е. Ден, стискаме си ръцете, Бог да прости, баба Стойна после. Така чао. Е, човек, никой не го спорва това нещо. Тя Мариана се стрикнала в някакви синейни други неща, в бумажчината, там, в книжата, в такива неща, ама сега това за управленски, такова, това или го можеш, или не го можеш. Всеки избира извора си, може би и не съм аз тяхния, но и те имат още много какво да учат. На нас ни трябват или нови съдружници, или нов управител. Ние ще вземем решение и ще преценим какво направим. Много мраза хора да се оправдават и да отлагат днешната работа за утре, за други ден, за другата година, за следващия сезон. А нещата се случват днеска и на момента. Веднага се взима решение да се справиме с ситуацията. Минорно завършва този ден в пицария Капитано. Кораб без капитан, без компас и без посока. Но идва нов ден, а с него нова надежда. Довел съм ви един от най-добрите пицари, 8-ми в света, 3-ти в Европа. Аз по-бързо ще хапвам, защото трябва да почвам да правя пици после. О, Мартине, що нямате пицар? Пицара го няма вече. Пицар няма, но ще се намери ли капитан за Капитано? Да измиеш чиниите, като да смениш памперса на бебето си. Няма срамно в това. Веднага след рекламите. Вчерашният ден беше наистина кошмарен. Враждата между управителката и персонала, както и недостатъчната ангажираност на собствениците, докараха шеф Манчев почти до отчаяние. Но след една безсънна нощ, в тежки размисли, той е готов да хвърли спасителен пояс на потъващия екипаж на Капитано. Как сте днеска? Наспали сте се? Ма ние не сме спали много. Спряйте да си поговорим. А разговорът има една основна тема. Искам да попитам, кой е шефът в този ресторант? Мариана. Мариана. Пък имам чувство, че леко така не взимате на сериозно. Това така мисля аз. Това виждам. А и от друга страна, когато един човек не го взимат на сериозно, той олеква. Човек трябва да има авторитет. Един така човек, е. Който управлява, трябва да има авторитет. Така няма ли авторитет, всичко отива в кофата. Всичко отива по дяволите. Момичето прави каквото може. Но не това, което вие искате да правите. Искам да ти покажа, ела. Управителя е човека, който чекира всичко. Това е до човека. Да, се виждам, че не успява. Това не е мито от как сте отворили. Мизерия. Това, ако го видя в моят ресторант, бърване си е отишъл, има вече нов барман, на другия ден е изчистено и така нататък. Това, погледни го. Гледай за какво става въпрос. Бута, летви. Никой нищо не пази. Никой нищо не пази. Управите във виста го не е ли? И това са важни очи. Те, прав си, обаче много е трудно да накараш някой да върши нещо. Бармана, погледни тук, кашони, захарчета, махарчета. Няма ги точните хора. Не е така. Точните хора сте вие, които трябва да гледате всичко това. Е, и да ги внесем от някъде. Моя управител гледа като мен. Значи така съм ги обучил, че те съм аз.
И когато влезнат в ресторанта, да, моите очи гледат, защото съм бил супер взискателен към тях в продължение на 6-7 години, докато станат управители. Ако някой може да намери подходящи хора... Ето ще го питаме. Лавя, моето момче. Е, пак е готово за плажа. Сектора, който е за пица, така както го виждам, го оставаш, е пърно без хаберия. Не ти ли се казва какво трябва да направиш? Казвам ми. И що не го правиш? Почистване се трябва. Ама почистването означава леко замазване. Несериозна работа. Ма вие сте си виновни. Не бе, никой не го отрича. Аз почвам да се нервирам. Винаги, когато съм идвал, нали, и съм виждал, че не е довършено, не е направено, не е почистено, винаги съм правил забележка на управителя, защото, нали, аз мисля, че това е моето задължение. Нали. Шеф Манчев ни показа доста от грешките ни, по които сме ги допуснали. Естествено, ще ги коригираме. А ние, естествено, ще ви помогнем не само да коригирате грешките, а и да вървите нагоре. Довел съм ви един от най-добрите пицари, 8-ми в света, 3-ти в Европа. Това е господин Радостин Кирязов. Здравейте. Това е специално за вас. Само присъствието му тук и толкова голям жест, че... Само го погледнете как е облечен. Авторитетен ли е? Авторитетен най-вече. Моето момче, не се смей. Работиш под хората, ти винаги трябва да си усмихнат, лъчезарен, бръснат, да си чист. 80% от работата ни в кухнята, да, е хигиена. Точно така. И по този начин хората те взимат на сериозно. Така не те взимат на сериозно. А Радо е професионалист за мен. Не е като мен един аматьор, който прави пици. Базата на една пица е брашното. Оттам нататък започваме. Трябва да си избереме доматения сос. Как трябва да се направи доматения сос? Пицата трябва да се прави с пресен домат, а не с готвен домат. Ние обичаме да ги готвим. А пък готвачите веднага. Давай да сготвим доматения сос. Защо? Продуктите, които слагаме върху пицата, не трябва да са готвени, за да усещаме тяхната лекота, тяхната елегантност и тяхната ефирност, която имат тези продукти. Аз мисля, че научихме някои неща, които ни бъдат много полезни. Господин Кирязов ще ти изчиста. О, благодаря, това е чест за мене. Моля, моля, за мен е удоволствие. Това е чест. Господин Манчев, една крачка назад, може ли? Може. Иначе ще ви направя целия брашно. Ето това е нашата пица. Ние мислехме като цяло, когато се поусъвършенстваме, да минеме на нивото, което се разточват на ръка. Тишина да чуете как се пука. Вижте борда колко е лек, въздушен. Като цяло знам, че са по-модерни, знам, че са по-вкусни, знам, че са по-лесни за правене. Много е вкусно. Усещаме крокантността, крокантност, така хрупкавост. Един занаят са краде. Трудно се уча, по-десно се краде. Еде направим от 100 ти сега. Обаче, извинявай, как няма да можеш, бе? Ма пробай, бе, човек, бе. Ама ти не трябва да я разточиш така, както аз разточвам. Ти разточи така, както за да се престрашиш, сега ще ти покажа първо аз. Много добре, бе. Когато човек разточва на ръка, трябва просто да има талант, трябва да има усет, нали, за да усеща нещата. Радо, накрая, обясни ми моите за тази пица десерт. Твоята е феноменална. Сладката пица наистина е нещо уникално за мен. Взимаме си течен шоколад и гарнираме. След което аз я затварям така и от тук зашивам. Значи, това си е моя стил. Сега, който иска, може да не я шие, може да я оставите само натиснат. Човек, когато е майстор, казва всичко. Когато не е майстор, го е страх да каже, защото се преснява, че другите ще му го откраднат. Ето е нашата пица, шоколадова. Така трябва да ни изглежда и калцонето, обаче аз веднага я смачквам. Унищожаваме целият труд от тези подяволите. Загубих ума и дума. Вие какво ще кажете? Искам да го питам. Само усещам как тук преглъщаш така. Как ще изчезнат парченцата? Това е продукт, който дава възможност да продаваш нещо, което го няма никъде. Много ти благодаря, колега, за това, че се отзова на моята молба и покана. Колега, пожелавам ти да се развиеш в тази професия, ако искаш. Ако не искаш, просто смени. Тази демонстрация на висше кулинарно майсторство хвърли собствениците и персонала на пицария Капитано в дълъг размисъл за професионализма. Слава Богу, на пълен корем. И така, в размисли и страсти, дойде време за голямото откриване. Пицария Капитано в Приморско. Объркан персонал, сложни характери. Дано днес на откриването не ме разочароват. Сигурно е обаче, че ти ще ги очароваш с промените, които екипът на Кошмари в кухнята междувременно е направил. Първото нещо, което искам да ви покажа, е вашата витрина. Не да хвърляте храна от нея, а да я продавате храната. Много е добре. Айде навътре. В началото ви говорих за това, че тук трябва да има някакво отделяне. С какво може да се получи? С цветя, нали така?
за да може да се отдели от големия панаир, който е на главната улица. Цялото заведение придоби някакъв уют, раздели се от улицата, както казва той. Направили сме някои промени по бара, детския кът, който ви закриваше пеща, то е допълнение, просто трябва да намерите някъде на друго място да го сложите. След тези промени, капитано е заприличал на кораб, току-що спуснат от стапела и готов да надуе платната. Мариана, колко гости очакваме? 29. Значи готвиме за 29. 30. Точно. Сигурно ли? Ние тази бройка е от 20, 25, 29, 34, 43. Колко са последно? Абе, те хора така ли се организират, бе? Да. Обяснявам ви, какво ви е менюто? Сезонни салати с нар, чери, пъпеш и прошуто. С бял винегрет. Основното филе от лаврак, гарниран с зеленчуци антипасти, мариновани в песто. И отгоре ще ги полем с сос шантили. Шантили. Това е холандес плюс сметана. Това се казва сос шантили. Ха! Ха! И за десерт ще дадем пица с шоколад. Запомни ли, колега Али? Да, да, да. Я ми го повтори. Повтори ми го. Не ги запомних, смисъл да ми тя много бързо и... Абе, вие така ли работите дезорганизирано? Така ли работите? Да. Сповядайте. Дресинга е от бял винегрет и чери доматки и нар. Е много модерна на Западна Европа тази салата. Много обичат да слагат плод в салатите им. Заедно с мръвка. Трябва да привикваме на друг вкус. Като дойдохме, посрещахте не с прошуто, а с пастърма. Сега обаче имаме истинско прошуто. Между салатите и основното да направим по една пица от новото тесто. Прислав ще се заеме с това. Бармана, пицара, го няма вече. Няма го, защото такива са били инструкциите на управителката Мариана. Вече не е изненада, нали? Добре, че е готвачът да се притече на помощ. Защо готвачът прави пица? Кой има ангажимент? Аз разбрах, че трябва да имаме пица. И за това помолих Иво да дойде. И Иво ми каза, че няма проблем. Аз мисля, че сте се разбрали, бе. О, Мартине, що нямате пица? Това ти обясни колежката. Колежката ми обясни, че вие сте казали, че вие ще си правите пиците, защото... Те имаха изисквания, тяхните изисквания са спазвани, са казали, че ще си правят шоколад. Сами ще си правят пици, ясно. Защото ще работи с другото сто и нашия пицар. Глупости, такова няма. Дали вчера се разбрахме с тебе, че не обяча да дадем пиците, че шоколада ще го направим да ги изненадаме гостите. Така беше. През целия сезон са работили и ще направят нашите пици. Не, бе, няма проблем. Въпросът е, че гледам, че готвача правя, пък аз че готвача ще ни трябва вътреден, а те пък вътреден трябва готвач. Добре. Хубавото е, че готвача може и пица да направи. И аз мисля, че ще е тук пицаря, даже сега ще му звъна, като ми се оправи. Не, вечерта имахме инструкции, че трябва да имаме подготвени за тях камина. От кой тази инструкция? От кой ти даде тази инструкция? Абе, стига с тези инструкции. Аз се разбирам със собственика. Е, не ме прекъсвай, ако обичаш. Не ме прекъсвай. Казах, не ме прекъсвай. С него се разбрах вчера, че на обяд ще има пицар, който ще даде новата пица с шоколад. Така ли беше инструкцията? Така е, да. Ето за това говорим. Като цяло организацията ни беше много слаба. От кога е така? От кога се случи такива? Откакто госпожата дойде. Така ли? Пълна анархия. Мариана казва, че има опит в този бизнес. Ние не сме сигурни в това. Пълна анархия. Един път е така, един път е така. Представя, така ли? Той, което виждате, това е цял лято. Лоша организация. А на Мартин всички сте му го казвали. Обаче той каза, че няма друг избор. Това е човек, няма друг. Не е сериозно това, но той се настоява. Окей, ни го оставихме. Тук си е п***ката, братко. Няма котлони, няма нищо, братко. Тук правиме свободни съчинения по картинка, направо по дям. Не е лесно да се готви с господин Манчев. Основно! Айде, айде, давай бързо, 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 бързо. Ай, стива това, колежке! Айде по-бързо! Заповядайте нашето ново основно. Филе от лаврак върху канапе от антипасти и сос... Какъв беше проклетия сос? Шантили. Сос шантанел. Браво! Не, че го запомняме. Сос шантанел. Аз по-бързо ще хапвам, защото трябва да почвам да правя пици после. Всичкото е. Перфектно е. Въпросът е, какво ще обядваме, защото след тия предяще... Може и нищо да не обядвате. Имахме малко лисо на чините. Идеята е да влезем да измия чините за десерта. Смисъл? И как смисъл? То няма чини достатъчно. И нямаме толкова. А как няма толкова чини за три човека? Управителя на ресторанта. Не смятам, че неговата функция е в мялното или на бара. Управител трябва да си е свършил работа, добре си организирал нещата, не тя да мие чини в момента. Когато имаш гости официални, ти ми миеш чини в момента. Аз за това му викам слаба организация, знаеш ли? А, така? А, да, точно така. Това заведение е за първа година, то е нашето бебе. Да измиеш чините, като да смениш памперса на бебето си.
Няма срамно с това. Да не сме се излагали един път и два пъти в живота, че още един път, като се изложим, се притесне. Голяма. Голяма, малка, Манчев изобщо не е доволен. И това му личи. Добър ден, добър ден. Как сте? Всичко наред ли е? В момента собственика ви приготвя десерта. Ще ви забавиме десерта, защото собственика ми трябва преди да се тръгна да му кажа няколко неща. Ще дойдеш ли с мен? Да, разбира се. Айде. Най-важното, което искаме, е да се работи с любов. Да няма дразги, да няма конфликти между персонала. Видях един доста сериозен хаос във вашата работа. Казва се капитано, липсва ви капитана. Иска по-добър контрол. Мисля да сме си малко повече, защото много сме го оставили явно. Тук във вашето място има хора, които не са за тука, но вие си взимате решенията. И когато вие си вземете решенията, организирайте си добре нещата, но си подберете правилния персонал. Ние ще направим един дълъг и обстоен разговор, кой ще трябва да сменим. Как ще продължим напред? Мисля с нея или без нея или ими варианти всякакви. Искала да видя записа. Най-лошото е да си знаеш проблемите и да се криеш от тях. Казах им техните проблеми, те си ги знаят, просто трябва да се запретват ръкавите и да действат. И да има нов капитан. Мислих да си взема нещо за изпът от витрината, но май ще го пропусна.